Здравейте! Сега ще направя разкладче на тема за, може би, така ми дойде информация. Щом така ми дойде информацията, значи има такива, за които ще резонира, или такива хора, които сте в такава ситуация, смисъл такъв да чакате съобщение или решение по-скоро на даден човек след, да кажем, някакъв разговор или ситуация, която просто изчаквате неговото решение, какво ще бъде то. И така, сега нека да видим какво ще кажат картичките. Какво решение, какво да очаквате, какво може би ще реши този човек и какво може би все още обмисля. Така че хайде да наредиме картите и да видим защо има такава информация, да направят по такъв въпрос разклада. Хайде да видим какво ще ни каже Таро, какъв отговор, какво решение се очаква от човека и да кажем като може би отговор, послание, съобщение, така нататък, може да ви изпрати. Хайде да видим сега какво. Почвам с въздушни зодии, категорично погледнете. Кралица мечове, крал мечове. Нещо обаче между вас се случва в момента. Някаква истина или нещо сътресение, което просто се е случило изневиделица. Така мога да кажа също, че не е задължително да сте въздушни зодии, просто може би тук се касае за хора, които сте доста сродни като по души и така нататък, или сте в връзка хора, които доста така се усещате. Но нещо тук виждам, че се е получило, като вече тук виждам колата. Дали сега някаква истина тук е повлияла или нещо между вас изведнъж се е случило, сега ще видим и какво е това решение, което чакате фактически от дадения човек да направи, да ви каже и така нататък. Сега, тук другото нещо, което искам да кажа, може би изчаквате даден човек, за тези, които ме гледате, да излизате от зоната си на комфорт, като и друго искам да подчертая, че може би нещо, което се е случило тук между вас, е извадило или вас, или партньора ви от зоната на комфорт. Но тук по-скоро искам да кажа, че това сътресение може би е ключова роля за възраждане на отношения, може би е за възраждане и така да кажа на връзка, а може би някой тук ще му повлияе да се промени, така да кажа, мирогледа и изобщо да се промени състоянието. Ако до сега, както казвам, че да се излиза от зоната на комфорт, значи тук за мен просто тук става някакво сътресение, което просто то е било неизбежно да се случи. Така, какво обаче? Тук ще става въпрос за взимане на някакъв много категоричен, ясен избор тук да се направи. И доколкото тук им е информацията, тук може би става въпрос, може би ще ме гледат, ще се отнася повечето за жени, чакате един вид този човек да се промени или да вземе решение и така нататък, да излезе от зоната си на комфорт, просто промяна. Но да ви кажа честно, че това нещо ще се случва и то вече е тръгнало, то се случва при този човек. Важен разговор. Сега ще видим какъв е този важен разговор. Да ви кажа, тук нещо, което е било потискано, затварено, неказвано, някаква истина, пак казвам тук, някаква истина, някакъв разговор, който тук някой ще се заактивира и то доста, бих казала, доста агресивно, но не знам на къде, да видим сега на къде ще бъде насочена тази агресия, По принцип тук мъжът ще се заявява. Това искам да ви кажа. Но да, период, в който по една и друга причина е бил зависнал.
някакви илюзии по-скоро тук, но вижте какво, тук много скоро казах, че нали, дава ми такава информация, че тук чакате нещо. Да, много скоро време ще има такова развитие, бързо, значи тук ви казвам седмица. Или в осмицата тук 8 часа или до 8 часа ще има някакво бързо развитие. Човека просто, ако е бил в така зависнало състояние, бих казала, тук вече той ще получи идеите и така нататък какво да прави. Но определено тук има някой, който е доста влезнал в много големи илюзии, нереални, нали, неща представи, но това ще се изясни. То човек ще си ги проясни тези неща. Чакайте много бързо решение, както казах, отговор, нали, нещата ще се раздвижват и то много бързо. При някой ще са до часове, при някой ще са тази седмица, до 7-8 дена. Човека просто си иска да бъде с вас в семейство, да бъдете, нали, до него, да сподели живота си с вас. Тук може би ще се предприемат много драстични и такива решения, които, нали, да преминат в брачни съюзи, то доста, нали, така сериозни. Да, избора тук в момента се прави, има някакви страхове. Сега тук може би дали ще има някакви зависимости, дали ще е тук страсти, дали ще са ревности. Нещо тук, нали, е подбудило, така да кажа, дадената ситуация. И пак казвам, че тук ще се излиза от зоната на комфорт, категорично го заявявам. Да, тук се касае за човек, който е в много бавна енергия, бавно взима решенията, но въпреки всичко ще ги вземе то много изненадващо и спонтанно, защото няма да ги да разберете. Просто ще ви изненада доста с решението си. Другото, което искам да кажа, тук виждам, че някой тук сте в учелничество, може би този човек се е отделил така в учелничество, нали, да мисли, да премисля, търси някакви отговори. Определено тук има нещо да се търси. Някаква бедност тук виждам се е получила в отношенията, дали сега тук някой се е тръгнал с някакви лъжи, такива, нали, неща, но определено тук виждам, че как да кажа, някой, може би тук лавям енергията, че едва ли не тук вече всичко е приключило, но тук се дава, има шанс, не се отчаивайте, има такъв шанс, ще се оправят нещата. Между другото, искам да ви кажа, че има вероятност тук някой така да се понамесва в личните ви неща. Тук се чете нещо, се гледа много лична информация, кореспонденция. Това, което ми идва на ум, да не е вярно. Някой от вас може би споделяте на приятели, на много такъв кръг около вас съобщения и така нататък, което не е тук много окей. Така че ако това нещо тук се прави, просто трябва да се приключи. Чувствате се като ограбени, може би този човек се чувства така. Разстояние. Виждам тук при някой, че е разстояние, разделени сте, може би, нали, доста голямо разстояние. При някой тук ми дава, че скоро време, нали, това нещо, този период ще премине, но по някакъв начин тук сте спънати от вземане на такова решение. Дали този човек нещо му се връзват ръцете, но по справедливост ще има ново начало, ще има среща. Тук ми дава, че ще има среща. Ето къде е. Срещата е взаимна, както от едната, така от другата страна ще се иска. Това се случва по справедливост и ще се дава ново начало. Пак продължавам да казвам, че тук просто се иска, нали, този човек се ви иска в живота, но явно тук нещо се е случило, което ще се разяснява. Станало е нещо като, нали, сгръмни трясък. Малко тук наивно е подходил или той или вие, може би нещо сте повярвали на слухове и така нататък. Как казвам, че тук има пак намеса, нещо може би е повлияно, но тук се дава ново начало и празник. Определено с човека сте имали предистория
и се познавате от доста време. Предстои, така да кажем, спокойствие, но явно тук трябва да се справите и да се разреши този въпрос с трети човек, защото тук има някаква трети фактор, играе тук доста голяма роля и този човек просто трябва да се справи, или вие, които ме гледате, просто трябва да се справите с тази намеса. Определено ще има среща, нещо тайно е тук, тайни чувства или някаква тайна, която някой, нали, просто ще се споделите нещо, което сте разбрали, ще излезе наяве, ще се разберат нещата. Да, тук в момента се извършват някакви борби с определени хора, но в крайна сметка какво ще бъде решението на този човек? Да бъде главен ваш партньор в живота ви, чашата изобилието, ново начало и да поднесе любовта си. Така че, мили мои, дайте време и търпение на ситуацията и на човека. Бъдете толерантни и по-смирени.